Как да започнем обучението за ползване на гърне? Казахме, че е добре да започнем да слагаме бебето на гърне около година и половина и две години и половина. Тогава, когато вече сте стартирали етапа за ползване на гърне, дръжте гърнето на удобно място, до което детето може да стигне и само. Родителите трябва да окуражават детето да сяда на гърнето, но не бива да прекаляват с това. Важното е детето да разбере, че ходенето по нужда е нормална телесна функция и не е направило никаква беля, ако то не е успяло да стигне до гърнето и е свършило всичко в памперса си. Добре е обаче да го окуражавате и възнаграждавате, когато то прояви старание, за да ползва гърнето. Много от децата избягват и всъщност прескачат етапа гърне. Направо искат да ползват специално поставена детска седалка в тоалетната. Това е добър начин да се научат да ходят бързо и безболезнено до тоалетна без да цапат памперса.